Вибор. Бе, дам ти за да пиете по-нашки, бе. Помниш ли? Дам да ставам и да те пребием. Сори, че закъснях, хора, ама изобщо не знаеш, че ще ходите. Обаче да знаеш, че с тая техника ще ни правят проблеми. Да, да, аз за това като стигам там, директно минавам в лоуки вариант. Нас с Влади щяха да ни бият само, защото казахме чиз на телефона. Ама това го няма на видео. Да, бе, как не можехме да го снимаме това? Яко ни си такова, ще отговорим на английски. Викам, бе, телефона така снима, като кажеш чиз, бе, това е гласова команда. Аз виде, си кой е аз. Да, аз си пак тая тази държа. И стана е бати скандал. Хора, пристигнахме с Влада и с Никича на битака. Аз ще търся рибарски неща, Влади ще търси аймаци, Никича ще търси игри и друга снимачна техника old school. Разрешено ли е снимането на битака? Има си началник, как ще питаш? Добре. Началник! Това са го направили да изръсиш нещо от колата, Влади. Аз го усетих под краката си. Тук те ме пада, я камъни, че нещо. Да, да, да. Ей, Влади, как те не беше срам да хвърлиш салфетки, е тук, гледай. Да, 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 да. Хората държат чисто, а ти. Ничко, колоция, бара! Да! Идват, има и сръбета, и сръбета са тук. Търсят касетки на Лепа Брен. Върнули. Те са от вечите. Не беше утре, просто от 3 часа с тях и нищо не беше. А, гледай, ето бил наркомански телефон, брат. Не, съсети, зори. N95 е това, зори. Не бе, N70, N95 е по-голям. Беше подгаж, да. По-голям е. Аз имах N90. На каква цена с телефоните? Не, на бройка. Ого, той са на бройка ли? Да би го взел заради лепенката на 19. Нещо с спомен 3310, няма ли? Не бе, не е това, е 3310. Сигурен ли си? Абсолютно. Е това също 3310. Сигурен ли си? Абсолютно съм сигурен, че това е 3310. Добре, то ще го куп. За два да ще го дадеш? Не. Чай, това е 3310. А има ли са сиво такова същи? Ето, заповядай. Сега ще го тествам дали е толкова здрав. Ама, а, ето, ето. Е това е, брат. Е това е класическия. Е това. Ама това е просто панел. Да. Добре, ето още сега, нали може? Е това е, брат. Е ти N95. А, да. Е такъв взимам в... Ей, я чава, вие има ли батерия? Не. Ей, защото на мен батерията ми е куча. Иначе има N95. Е, батерии на колко сме. Е, там батерии колко иска. Добре. Пак допусна аматьорска яшка. Казваш, ще го взема, казваш първо с 2 лева. Добре, следващия път ти ще се пазариш, аз ще ти кажа какво иска. Добре. Аз вече съм напред един телефон, момчета. Скъпо го взе. Така е. Ей, гледай батерия. Мерси. Татко, тая моделка е от нашия факултет с Ели. Е, тук е такива, е, от тия златните пръстени, въртле. Знаеш, каква е деловерата? Спираш някой на магистралата, кажеш, ма е много успешно, ми трябват пари за бензин. Ето ти този златен пръстен за 20 лева. Се го прецака, Джако Урскин, въртле. Ама не съм мой номер. За си взема за риба, си газа с гъщеризона с тях. Е, ти пеш. Е, ти си, брат, ти си. Айде, момчета, ако... Колко ги подаваш? Кой, това ли? Да. Не, това е видео. Колко даваш? Левче. Всичките ли? Да. За едно левче всичките. Усещам, защото че взимате нещо. И да не взимате, пак ще ми дадете не коле да си вземем мъжкен бе. Ако не, аз ще ви дам ето. Аз си взех телефон, гледай, Nokia. Аз нямам толкова, нямам ти върна. Бе, давам ти да пиете по-мъжкен бе. Къде е най-доброто шкен бе? Да, ще ви го направим. Аре бе, взимайте нещо, само етапи ще направим. Е, сега не беше не, че до някъде ги мъртам. Това ти го давам без пари. Това ти го давам. Това ти го продавам. Едното е пязано, нали? Това ти го давам. А сега дай един лип сам тази кадр. Гледай, ги давам така без пари. А така. Отвори. А гледай го това колко тази кадр взел тук касичката от през годината.
Работят ли? Работят как? Това е геймър. Играе игри. Да си ги човека, дам ти ги и ти ги взем. Абе, заповядайте, моля нещо. Това са Xbox-а. Ай, Вани, а на мен ми се пребава, аз му не купих телефон ти. Ама ти даре за шоу, ти плати за шоу. Това беше ентертеймент, ама как ти давам през тяка? Тежък. Такива имаш и дядо ми, бе, братле. Те с такива се мереха фъстъци. Виж, 50 грамчи, 100 грамчи. А, ето вижте, тия кантари. И тия кантари, да бе. Ти зеленчука къде си? Да бе, брат. Цик, цик. Ти гледай какъв път раздаш има тук. Е, май. На каква цена са? 4 лева. А дали работи? Гаранция. Може да ги пробваш, аз съм ги заредил и тия двете бройки. Ага, с как? Сбутут? Сбутут, да. Добре, айде. Ще ги пусна. Пусни. Колко ги давате? Само че трябва да са двете, за да могат да работят. Добре. И че ако пусна тази или тази, ще изкара две различни. Добре, ето, пусна съм си бутута. Сега какво става? Тук съм, ти ли си това? Май не е това. Трябва излиза някое име на... Ай, седа местна ще бъде. Тук сте. Е го маха, бе, брат. Е го маха вътре. Мака е вътре, брат. Мака е вътре. Сега се дърпа, това се дърпа! Абе, аз по едно време само викам, само виж бе, не се свързва да и си мисля, че е Никича, братле. А до мене гледам някакъв друг човек. Поглеждам се за тебе червеното и тебе те не викам. Е са. Колко пари това? Се разпадна. Ти не използвам цене. Да. Ничко, салат ќе бара! Да! Прожектирана, това ти го прожектира на стената. Да, много яко. Много яко, ама онова не нямаше зарядно. А това ли е свирката? Да. А това така се... Ти ако ги дръпнеш се надува или? Не, със тях да се през тях попиш. Да, ново! Е, това мъкъл, сега го отвори. Това ли? Да, ново е. Спасителна жилетка. Яко. Какви пари е това? Какви пари е това? 10 лева. Ей, кубински ли бе? Да. Ай, търката е яко. Да. Търката е яко. Та на гъмзата. Колко пари даш? Малката китара. 15 лева. Бейс, OMG. Много бе. Не бе, за едно левче искате ли? За едно левче взимам. Да, да. Е, такива имах преди, бе. Видеш ли тия с касетите, де? Това се върти настрани. Имах такова и за диско, бе. Чай да видя, бе. Чай да видя. Войната на групировките, копер. Колко пари е книгата? 2 лева. Ще я взема ли, бе? За 50 шпинки ще я взема. Еми, поне да ивше, дай да направим някакъв подруга. Рано е. Рано е за подруга. Още са ти е до рано. Ще се върне после, е? Да, взема ли тази? Ако е наша, ще си седи тук, така че... Аз съм двата, ще кажа. Е, Влади, ще седна тук с двата телевизора от офиса, братле. Ето, Playboy. Той диск на Playboy го имам. Бай, това е Samsung, брат, не е твойто, не е iMac. Да, ма, това е ново. Да, бе, верно. Това знаете ли какво е, момчета? Не. Кое? Е, този уред тук. Няма да. По-добре, че не знае. Бойка за хилата, бойка! Предсвива са. Клизма. Тютка, знаеш, ще по-интересно. Някой има запек. Това ще го изтрия. Смятай. За мака да си вземеш едно. Да камера ми, това е Time Warrant. Я? Ей, верно, да камера е Time Warrant. Това е 90-та година, бе. Кой брой е това? Не, 2003-та. Как 90-та, бе? 90-та не си ми роден, бе. Кой е, бе? Аз съм 8-4. Нищо, че съм младолик. Ако се обръсна, съвсем ме бъркат. Аз съм дете от 90-те, бе. Казвам ти, на тия ги имам тука почти всички. А ти имаш ги?
Тук ли е щупен или не? Върха. И върха, и върха е чупен. Те, такъв дебел връх. Колко пари е въдицата? Майко. Много бе. Те ли си купил магазин? Ма той в магазин има покричал. Давай. Точно тези, дайте не има много цена. Абе, тук станакът на Илиенци, по-скъпо от мола. OMG. Абе, гледал ли си той? Той италианския PewDiePie как го имитира. Не, има, има един с един свири на бас китара, врато. И на всичко каза, бейс, OMG, епик. Тотален дебил, братле, има 5 милиона съба. Аз наскоро го открих и се попилявам, без никаква емоция в изражението. Ама хората му се кефат, трябва да го видиш. Дейв 504. Дейв 504, знаеш ли? Изрод. Това са такива за самолет? Да. За какъв самолет? Дали знаеш на тока? А, извинявай. Не, съвсем сериозно. Добре. Видам ти къде се разкарват из битака между, там има табел. Още два има, ще те направят за 200 и ще изгонят. Долу да може да правят и ги вземат. Добре. Ага, добре. Получихме първата заплаха за бой. Още може. И сега спираме да снимаме. Хора не искат да ги виждат, че са тук. Ами. Чистота. Повечето клипове са подигравателни. Влади, защо се подиграваме? Чакай, тук е маман. Тук да ни бият. Ма чай да. Чай, ще махна тази базука, че ги притеснява хора. Не бе, стос. А, то е пълен. Абе, то е пълен, бе. Не, Влади, не е моя. Ама стос свалях жените в студентски. Тук е, виж. Ще ми такова, ще ми спрът каналците. Колко пари е въдицата? 20 лева. На хакую. Топ ли ги е, бре, че той топ ли, моля? Извинявай, топката за боулинг колко струва? Колко лепче? Аз те питам колко струва, не знам колко там. 10 лева. 10 вафли за лепче, моля, шоколадни лепче. Да бе, взел съм един телефон Nokia, ма ще ми, че се върна накрая да няма бъкна. Вижте, дали ще щупи ли? Да, дали ще щупи. Не, верно ли? Е, ще пробваме. Ще взема такова. Ако не мога ти дам 3 лева, ми ядеш под найем само да я пусна тук. Е, ти ако я пръснеш. Е, топката ли? Да. Е, ако я пръснеш, ти я пусна. Мога се пръсна топката, но не е Nokia. А? Не, сега ще я тества. Я? Аз съм прах инвестицията. Какво направя? Крипто. Не, купих облигации, но те още ги изкупуват от БНБ. Аз за това гледах от коя година си. Да. Ама що бе, какво? Това са облигации, в смисъл да от БНБ ги изкупуват... Облигация? Е... Кво? Дай, какво облигация? Обясни тука. Държавата генерира заем, с който хората си купуват такива облигации и съответно попълва бюджета през тях. И после мога ходиш да си ги обмениш. Да. Добре, и тия... Това е ценна книга сега. Да. И тия мога ги обмениш. Да, още са в обещение. Ама, примерно това за колко ще го... И не знам. Трябваш колко ще го оценят, да. Добре, бас те гледам, че робиш някакви такива. Да, това е много добра идея, между другото. Пак на бара тук Малашевското крипто. Колко пари струва този апарат? 10 лева. Има ли къде да го тествам? Какво? Да, къде да го пробвам, дали работи? Виждам къде намира. Това е прожектор, братле. И искам да го взема, за да прожектирам на малкия. Ама дали работи? То няма кабела, братле. Не, да. Ама какъв кабел? Е, такъв. Не, USB-C. Това са макети. А, макети си. Макети си? Свята, я. Те ще издържат. Ма ти верно е, какво това? Това е макет? Ти виж, че... А ти спони го на тегло, бе, брате. Като го пипаш, е също. Имам още. Ма верно бе, човек, гледай. Може да направя на кегли. Кегли. Ма верно бе, човек, гледай го. Е, така в гръб не мога го разпознаеш. Да. Смяте. Така стават избамите. Това е, Влади. Кинолен. Е снимал нещо, не? Една бояна, непобедимите. Пичове, купих най-здравия телефон в историята на човечеството и сега ще го тестваме, ще му тестваме здравината.
обществена, дали ще може да се счупи с топка за боулинг. Сега отиваме при един пич, който се нави и има боулинг топка. Ще му я вземеме под найем, защото няма какво да правим 15 кг топка в нас. Хайде сега да намерим къде е нашия човек, който ни даде и Самсунги. Първо ще тестваме топката, за да видите, че не е фейк на Самсунга. Ето сега Самсунг, чисто нов момче. Ако искаш. Ако искаш, да, чисто нов Самсунг. Правим тест. Това ще боли. Уха. Тежи. Патко тежи. Дали също с нокията ще оцеле? Това е реален тест. Сакаха ни вътре, има желязо, това е... А това вътре е само желязо. Няма никакви телефони, нищо. Няма, толкова почка. Добре, желязото оцеля, сега ще пробваме нокията, дали ще оцеле. Ще издържи. Ще издържи ли? Не, никакъв шанс. Опусна първо тук. Оп, сплея. Не се пръсне. Гледай го бе, той не мърда. Трябва ще тести, човек. А така, колко тежи тази топка? 10 кила сил. Дай му сега и както се върху да се знае. Айде. За сил. 15 кила. Ей, какво се случва от нокията? Значи ми то не е верен. Абе, верен си я, ама ти гледай какъв краш те звучи. Ма то още не е сцепен дисплея между другото, виж. Да бе, дисплея не, а то гледай, а виж дисплея какво са, гледай. Той се разтече обаче. Работи. Сега ще го тесваме или работи, или го сгубим, ама. Това ще вземеш един лев за вторични. От телефона ли? Еми да, не си на загуба. Май. Успяхме да счупим нокия 33-10. Никое човешко същество не е постигнал това. Когато Samsung реклама на Samsung. Samsung, поздрав! Ето ти ги тия. Опа, различно, брат. Значи Samsung изкърти момчета, не знам дали видях това. Samsung е един път. Samsung е един път. Можете хора пак с експеримент и пак ще вземе пари. Да, като пуснем клипа, да. Ще пратим я къде има топ. Тук е Влади за iMac-а. Да видим сега какво им. Ние от тебе взехме един iMac. Аз знам, помниш знам ли? Да ставам и да те пребием. Помниш знам ли? Да ставам и да те пребием. Ставам и да те пребием, какво миналия път ми направи. Е, реклама? Реклама, ако ставам ще ти пребием хубава реклама. Добре, бегам тога. Най-лошото е, че заплахата да ставам да те пребивам, ако стане наистина може да ме бие. То това е, е страшното. Приключихме с пазара, хора. Взехме топка за боулинг, тествахме Nokia. Приключихме с пазара, взехме огромна топка за боулинг, щупихме телефона и беше всичко беше успешно. Взех рибарска кутия, която ще анбоксна пред вас. Какво има в нея, ще разберете. Предполагам, че са хиляди бокуци, но може да има и нещо ценно. От Испания или Франция, както видяхме, една ценна макаряне, искаха да ни я сводят под 70 лева. Един човек разбирач каза, че трепач макарата била най-доброто, което е имало на времето, нали? Сериозна антика. Не забравяйте да натиснете subscribe бутона и камбаната до него, така че да не пропускате нито едно видео. Пишете ако искате да дойдем пак тук, но и да искате, пак няма да дойдем, защото маман каза, че ще ме бие. Тя какво каза всъщност, Никич? Да не хванем да те пребивам. Да, ще ме пребива. И обаче най-лошото е, че наистина го може.